На Гранд Плац, в сърцето на Брюксел, се намира една от най-старите занаятчийски гилдии в страната, тази на пивоварите. Те са тук от 17 век, но традицията по производство на бира в Белгия всъщност е от няколко века по-рано, разказва председателят на Съюза на пивоварите Жан-Луи Ван де Пер. Имало е много болести, като чумата, например. Водата била заразена. Затова хората пили бира, тъй като се прави с преварена вода и зърнени култури. Днес в Белгия се произвеждат 3000 вида бира, с висока, с ниска ферментация, с ферментация на открито. За всеки вид има специална чаша. Всеки вид бира се сервира в отделна чаша, която определя вкуса на пивото. От чашата зависи и дебелината на пяната, а за нас белгийците пяната е част от бирата. В други страни може и да не е така. И въпреки че белгийците са толкова горди с бирата си, въпреки че дори ЮНЕСКО призна пивото за световно културно наследство, белгийците днес пият все по-малко бира, по 70 литра годишно на глава от населението. Преди години цифрата е била двойно по-висока, обяснява председателят на белгийските пивовари. Да, консумацията на бира намалява от година на година. Белгийците вече пият много различни напитки. Те вече внимават и не пият бира, когато са с кола. Грижат се за здравето, за фигурата си. Но пък сме страна, която изнася най-много бира в света. 14 милиона хектолитра. Казано с други думи, всяка трета бира се изнася. Въпреки това, Жан-Луи е оптимист за бъдещето на напитката, която той определя като най-добрият национален продукт. Бирата е част от нашата идентичност. Например, днес времето е хубаво. Ще излезем на терасата на някое кафе, ще поръчаме бира, ще бъдем с приятели или с семейството си. Бирата е обединител за белгийците. Знаете, в страната има спорове между фламандци и валонци, но има едно нещо, за което тук никога няма спор. Това е бирата. Жан-Луи определя споделянето на бира като най-старата социална мрежа в света. Много преди интернет и Фейсбук, тя е събирала хората, при това лице в лице.